И какво става, хора? Аз съм Стоян да снимам клип. 30 август, цялото не съм правил клипа, може би съм направил даже един и нямам се ни идея, пичове. Дели са тази видеята, щупих силно телефона вътре пъти, аз съм просто ненормален. И да, като цяло. Да преминем към самото клипче, да. Днес е 30. Сряда. Колко е 11 и нещо. Какъв ще е клипът? Значи, утре, 31 четвъртък, пичове, заминаваме за селото Капитан Димитриево. Като тръгваме в 10:30 от центъра, понеже там ще ме помогне малко работа за половин час, мисъл. Аз утре в утра, утре, ще стана в 8, трябва да да потренирам малко на Стояна. Може би около 1 час тренировка, ще стане 9 часа. Това ще се прибера, ще се и, нали, ще хапна, ще се приготвя. Към 10 часа може би отивам да свърша работата. 10:30 тръгам. И така отивам до Капитан Димитриево, ще направим едно обиколко и селото. И това ще се върне и да, това ще е клипчето като цяло. Ще направя един преход до едно село. Мисля вече да правя преходи. Аз и правилно по принцип снимаме да видя дали ще се получи. Та за един преход какво ще ви трябва? 2 шета такива. Другото ми е долу. Може да си да мета пълна резервна гума или лепило тикера, само че аз съм с гуми против бъбето, но не е желателно да си да мета, понеже аз в момента нямам. Може да си взема моята помпа. Не, тя помпата ми е на село, фак. Нищо, ще се надяваме да не спукаме гума. Спукаме живи и здрави. Трябва, в принцип, е хубаво да си вземе една вътрешна гума, една помпа и инструменти като цяло. Така че, аз си взема само водичка, пари, може да си направите някакви домашни сандвичи за пътя. Не е хубаво да имате батерия на вашия телефон, за да може свързвате, ако стане нещо. Така че да. И да, пичове, ще се включа утре, като свърша работа, като тръгам от центъра към 10:30 ще се включа. Защото сутринта трябва да се потренирам, защото на мен се остава мекички, аз съм слаб доста. Трябва да се тренирам. Така че, пичове, с нас съм този кор, ще трябва да се постригвам. И така, хора, сама утре ще ми видите новото колело. Бях си купил ново колело. Марката е Мирач. Така че да. Очевидно за какво става въпрос, ще ви обясня характеристика, ще ви обясня подробно, така че... В момента тук се с един телефон, който е добре за снимане и за обработка, така че... Аз преснявам, скоро ми наближава рожден ден на 8 октомври, така че си взема нов телефон. По-добре. Така че това пичува. Мисля да ви оставам. Лека ви вечер, лека нощ, чао и се видим от сутринта. Така че да. И преди да започнем с клипа и с прехода и каквото да е било, искам да вика хора да се абонират за канал, да след по един парец, да коментирате ви харесало и да го дадеш приятели. Защото гоним 200 абоната. Мъчи се пича от няколко месеца да ударя 200 абоната. Хайде хора, ще успеем ли да направим 200 абоната до края. До 8 октомври за рождения ви ден. Това ще бъде уникален подарък. Естествено, ще трябва да снимам, защото трябва да ви да качвам контент. Но ако ми ме подкрепате и... Ако ме подкрепате и вярвате, че ще успеем, абонирайте се. Има едно червено бутонче, направете го да стане сиво с кабанката за всички. Така че да не изпускате моите тъпи видеа. Така че да. Добре хора, ще се видим от сутринта. Да, хора, добро утро, 31 четвъртък. Колко часа? 9 и нещо. И палим мираджи и тръгваме. Да, ето го бега, с който ще се предвижваме. От Пазарик до Капитан Димитриево. Така че, за жалост спах. Само да направим малко набиране на лоса, така. После пак му да потренирам малко нещо. Едно е този звук, тук просто реших да снимам как тръгвам. Тата, ясно ли 2 шета.
и ще стартираме нашето IMG, така че да. Ами, мисля, направо да тръгам, пък ще се включа като излизам вече от центъра на Павърджик. Така че да. Така хора, значи, в момента съм на... Не мога да съм върите град Павърджик. В момента излизам на Павърджик, в момента сме на кръговото. Те сега ще ви покажа. Ето хора, ец! Караме с една ръка. Забележите на това. Ето го и моста. Ето това е брата си да ставаш колазач. Нямам търпение да се запиша на колазане. Ще ни камам чувството. В момента... Така, сега да не спирай, защото тук е пълно жутки. Там мина това кръгово за... Трябва да хода, трябва да изцепа към... Ец! Към главиница. Оттам трябва да се прикача към самото селце. Не, сега сега трябва да изгледам Пазарджик да вина през главиница. Оттам мина мощето. И да влизам в това. Капитан Димитрия Вас с поста. Ще направя някакви голки на целото. И така. Да, пичове, ще се върна, когато мина това кръго, защото как пълно тежине. Ай. Та така, пичове, включвам се. Вече сме на... старата тугара на Пазарджик и ще пътуваме в момента. Ще налем водичка. Ще налем пичове водичка в мостта. Ще да не падне IMG-то. Някоя трябва да се налива вода или... А, ето, че мата е спукана просто. Така. Това ще го измисли. Трябва да отберете бутилката. И да ще прекинжа с момента. Това почува на ляхме вода. И е време да тръгваме. Така че да. Махме една хубава водичка от автогарата. Видяхме колеги по лазачи. Как ще е по-добър вариант на това друго. Имаше някаква жена. Ето там търа по тези много и други да върна така. Но е сигурно някаква бобна, да ще не знае, че съм. Да. Цяло. Това съм тук на ето. Е... Не е много дега. Опа, въсня глас. Да. Тук виждаме сравнително хора, доста колезачи. Така че, мисля да направим пътка. Изслуша, когато съм да така хора, подминахме табелата на, главиница. Също така, да доста колезачи, не е много мабела. А, да, в момента сме в началото на главница. И видя, че почва да е пълно достижение. Аз малко се притеснявам. Не, че бих завръщане може да се притеснявам. Малко това притеснение. До сега. Давай, гъщи си сега. Сега гъщи са тук, дай. Така на 6. На 6 втори валец. Красива България. Като да карах някой както така, че ме заднедах и аз това е точно много пилин аз. Е, това е събързи колета, аз много пилин. Аз да искам не мога. А, минал съм един багаж на този. А не, не мъж ще е кара. Опс, може, може. И тук, помня, къде се цепиш. Ще чакат, ще чакат аз. Значи, само искам да кажа, че... Само искам да кажа, че... Завръщам.
снимам. Аз трябва да снимам. Трябва да се работи много. И всички ме трябва да се пробвам усилията, ако ще достигна някакво цел. Така ще да. Ще постигам моята цел. Отиде в къде да трябва. Да се върна. Сега, трябва. Така, не е това, върти, защото... Не ще видя, ако взеш как ми дават такива работи, ще трябва да се научим. Ай да ми дават такива работи, защото сигурно да караме с гърда. Как да прокачаме тук, как да минаваме хора. И пускаме подобни хора. Снимаме, нали? Снимаме, добре. Слишко кава. Да. О! И ще върхме. Да. За тестата по лъзач, който тук се тренира за училище, което трябва да се трябва да се имаш каска, униформа, лъгач, специални обувки и тем подобни. Това е. Съспей. Значи да. Ако имате във вашия град село или тем подобно сте на България, може да се пишете в някакъв порт и ще разговорите да го спадите. Много си. Ще няма. Значи както аз хора, да се пиша какво. Да се свърши. Ама тега скоро. Така че да. Еми. Да, ние почти кога. Но вече не искаме на какво не сме. Така че аз. Не остане, можеш да се отдене и повече. Не го бъдам вършим на малко. Хайде, чао! Така хора, вече сме днеската на главинца. И ще пътуваме. Качите? Хайде да стържега. Брата хапна. Вече е да. Минутка ще се включи малко да поговорим за ни неща в момента, просто една на двора на жените. И после време ще се включим. Така че... И така хора. Вече... сме в... началото на капитан Димитриево. Отминах от табелите, които са малко по-надолу. Това тук е вонището, сметището. Като доста карах, изморих се, но заслужава и най-вероятно. В момента ще отида до селото, ще го обиколим малко, може би. Мандучо, там и аз го знам бърда. Тук пътя отвъртителен. Yeah. Бих казал, доста не добавя, защото доста поди. Вече го сега не знам. Тук е малък. И има доста коли. Това не е хубаво. Подкаст. Ето тук, че камерите не идват да. Пак този за камера. О, фак. Аз тук нямам право да карам, ай трябва да... Ма, аз карам! Откъде другата? Окей, да се поисвали. Ще да минаваме от тук. Тя, какво ми разе още? Моли просто да ми. Не бил в това. Да, да. Стъпичка. Грязно.
Здравейте! Трябва да си поговорим за това, че спрях да качвам редовно в моя канал. Наредеше ма, както също така и Fresh Force право толкова има мързи с 100 и видеоите качваме. Днеска си отвикна мързела, че мина 26 км, да не се повече. Да си направя клипа, за да имате вие контент, за да може се кефите. Тотем желание да сме, да се намърдеш. Да, ние цял лапа не стихме да стигаме, като бяхме свободни и само излизахме. А в момента ни позима и не се срещаме, че почваме да скоро сме съдни пас. Бай им се им! И да, така е, хора. Ние сме мързели, но какво се направи? Там сега си отвикна мързела. Някой ден. Кажу, да е доста красиво. Тук се виждат още по-ясно вулканите. О, фак. Добре. За момента спокойно. Та хубаво. Има коли. Десенка. О, фак. Това са хубави преходи. Този преход не е толкова. Кое? Шеква се. Кой ще е? Отидам някой друг място. Какво да правя? Преходите са на вършко поръчко. Това са болсо вреден. Ами живо и здраве, хора! Ще закуша го отвърсен в каквото да ми трябва. Аре! И така, хора! Пристигнахме в Капитан Димитриево! След близо час и нещо каране като откачан, минаване по главни пътища, пристигнахме! Най-накрая! Ус! Да минеш такива километри на такава възраст на две колела. Ето, дай ще направя на снимка. Готово. Пичи бе, не ме предаде това колело, не ме предаде. Краката ми ковод. Сега ще отивам да си почивам. Ще седна, ще хапна. Вижте колко съм изпил от самата бутилка. Има още даже. Не съм пил толкова вода, не съм се почивал. Съм спирал.
Ето е другата. Близко, да? Това село от Пазарджик е на точно 13 шибани километри. 13 шибани километри, човек. Holy shit. Ами, добре хора, ще ви оставам. В момента ще влизам в селото лека по лека, пък ще се включа после, като ще тръгвам. Така че да. Поста хора. Клин си около половин час вече съм в селото. Ядох, колих, абни, пих вода, ученици, говори с някои приятелите ми, да ги вие какво правите и така нататък. С малко ще тръгам, защото имам доста работа. Жалостно, няма да мога да съм на връщане, понеже ще ми мре и батерията. Абе имам батерията сега, но скоро правите не малко. Дявам се, сте enjoyнали клипчето. Съм ви позабавлявал с нещо. Да ви е скефил, че е отидал го Пазарджик. Дори не съм майна си. Да, хора, това е клипчето за завършването. Е на доста хубаво. Което го ръпя с тази усилия, така че да. Не очаквайте другия клип да утре или други ден. Да, това беше видеото, няма да ви хареса, ако така може да се абонирате за канала. Дайте по един палец, да го мутрите да хареса и да го бъдете в клип. Бях аз от RoGaming. И...